Не. Записват ли се ти водоси? Не знам. Дай да дам и леко газ да видиш как спират перки. Я в десен. Това не можеш ли да го махнеш от начало? Да, ето не го пипа. Това е на ръдъра. На нулева позиция ли ти е? Това, мотора сега. Сега горе-долу така ще бъде. Май малко по-нагоре трябва да си го бъде. И знам, ама искам в началото да е леко с горна да дава. Малко няма експоненти. Защо нямаш експоненти? Аз нещо при експоненти. Добре. Виж само да не те цъпнем. Готов ли си? Моторите от сега... Не. Аз ще ги пусна там, добре. Давай. По-късно трябваше да ги пуснеш. Кой, но те се развъртяха от струята, не съм ги развъртяла. Браво, бе! Елеваторът е малко